Погледни на център какво става. Съжалявам, че не те взех с мен. Тодоров ден, събор и така нататък. Ето тук Народно читалище Сокол. Кеф. Извинявай. Може да държиш телефон? Серго! Красиво, Коста. Фани, така камерата съм пуснал да снимам. При Цанко съм. Фани, така камерата, нищо не натискай. Така само дръж. Така. С децата да ме снимаш. Чакай. Върни си към папа. Мами, това е приятелче. Какво правиш ти, машино? Ама не съм натискал нищо. Не, нищо не натискай. Цанко, чакаме сега да дойде да ми се обади и да дойде тук да видим какво става. Как е сте? Ела да те видя, ела. Ела да те видя. Какво става, Коко? Онли ден се видяхме с тебе на гробищата. Ти нещо да ни пееш? Не. Аз се вода всяка година, обичаме... Майка ти къде е? Що сама? Майка в Хисара празнува там с едни баби 8 марта, нали не? Айде ще дойдем сега да въгледаме. Всички се получи. Кой? Врабеца. Къде е Колю? Ето го е. Ето го, с гръб къде са. С гръб ли? Ето бялата глава е.